на всички. Добре дошли още една неделя в храма на Първа Евангелска църква. Нека да започнем с един призив, който ще ви помоля да се справим. Това, което Бог ни призовава да правим днес. Възкликнете към Господа всички земи. Служете на Господа с веселие. Елате пред Него с радост. Познайте, че Господ е Бог. Той ни е създал и ние сме Него. Негови люди сме и овце на пастбищата Му. Влезте в портите Му с славословие и в дворовете Му с хваление. Славословете Му и благословете името Му, защото Господ е благ и милостта Му трае до века и истината Му и изпълни. Това, че ти ни даваш сили да станем още един ден, да бъдем в този храм, да ти се поклоним. Благодарим за това, че ти си ми дъхнал живот, за това, че ти си ми срещнал, за това, че един ден си изпълнил сърцата ми с Твоя Свят Дух и си ни показал, че без теб сме нищо и никой. Благодаря ти за това, че си ме измъкнал от смъртта и от греха. И че Твоята любов изпълни сърцето ми. И днес съм тук и мога да ти се покланям свободно. Благодаря ти за всичко, което прави за мене, за моите брати и сестри, за моите близки приятели и семейства. Благодаря ти за всеки един от нас, които сме тук. Моля те, Господи, ти да отвориш сърцата ми, Господи. Святи ти Дух да работи от нас, за да можем да чуваме това, което ти имаш да ни кажеш. Защото знаем, че Твоето Слово е истинно, то никога не се връща обратно, Господи. От нас зависи да имаме отворени уши, отворени сърца и да искаме да чуваме думите ти, Господи. Оставаме се в Твоите ръце и те молим да ти да ни благословиш, ти да говориш на сърцата ни. Амин. Мисля неща в сърцето си и ги казвам.
но ги казвам така, както аз си ги мисля. И хората не ме разбират. Имаше една така ситуация на годишното събрание, аз казах нещо, но си го казвам така, както аз си го... както си ми на мен главата. И после дойдоха някои човеки и ми казаха, ми не съм съгласен с тебе. Но след като поговорих на малко, се оказа, че всъщност те са съгласни с това, което аз мисля. Но аз не съм си изказал правилно. И много пъти не чуваме Божието Слово, не достига до сърцата ни, защото ушите ни не са настроени. И много се колебаех. Дали отново да се опитам да ви обясня това, което съм искал да кажа, или да си го задържа за себе си. Тогава казах, че света се движи с една скорост, а ние се движим с друга. И не трябва да бъде така. Всъщност, ние трябва да се движим с друга скорост. Ние трябва да се движим според Божието Слово. Но, света е толкова забързан днес. Толкова бързо се случва всичко. Толкова бързо минава денят, толкова бързо се строят сгради, толкова бързо се движат колите. Всичко е много бързо. И аз си мисля, за да можем ние да спреме хората от младостта им, от тяхното бързо вървене, и да им покажем колко всъщност е привлекателен Христос. Защото Христос е привлекателен. Неговата любов е привлекателна. Какво трябва да направим ние? Какво трябва да правя аз? Това исках да кажа тогава и хората не ме разбраха, защото аз исках да не отнема много от времето. И изгледам, че никой не ме е разбрал. Всъщност, Бог ни е заповядал ние да показваме Божията привлекателност. Има една заповед, която Христос ни каза: идете, излезте, направете нещо. Галилея съм и по целия свят. Но много пъти аз лично си седа там, където на мен ми е удобно. Стоя си в своето удобство и казвам, това е, което Господ иска аз да правя. И накрая излиза, че е това, което на мен ми се иска да правя. Там, където на мен ми е удобно да служа, там, където на мен ми е удобно да стоя. Преди малко си говорих с пастор Игнатов, че линията е много тънка. От това да пренебрегнем Бог, да пренебрегнем това да бъдем на богослужение, да се храним с Божието Слово и от това да изпаднем в фарисейство. Защото много пъти има една история в Библията, където казва, че един човек чука на вратата на друг човек. И той му каза, ела сутринта, защото сега спът. И аз си мисля, трябва някой приятел да дойде при мене в неделя, когато трябва да съм на църква и да ме помоли за помощ, какво трябва да направя? Дали е да го пренебрегна, за да отида на църква, или да отида с него и да пренебрегна църквата? Миналата неделя пренебрегнах църква, за да послужа на мой колега. Трябваше да отида до Плевен и да пренесе един клуб с съединение по клуб си до София. Стари книги, стари мебели и така нататък. И първоначално си виках себе си, ще пренебрегна църквата. Не. Отидохме там. Аз бях с жена ми. Тя седеше в буса, аз си разтоварах. И изведнъж един човек изскочи от входа, силно притеснен. Личе си, че не е много на себе си. И един вика, какво става? Нищо, жена ми припада, нали? Чакал линейка, не знам си какво. Но той излиза и както са, понеже в Плевен много се краде. Две врати и пред тях решета, нали, за да не мога да достигна до апартамента. Човек излиза, остава вратата затворена, в паниката забравя да се вземе ключовете, съседите излизат след него, тъжката решетката и жената остава вътре. Той навънка, лекарите навънка и нищо не мога да се направи. Метална решетка и
използвах така стари познания. И разбихме вратата и влезнахме. И си казах, понякога, там където се намираме, се случва нещо, което е животоспасяващо, има животоспасяваща нужда. И ако ние не сме с отворени очи, ако ние не сме с отворени сърца, някой може да загине. Някой може да умре. Някой може да отиде в ада за вечността. Ако ние не сме будни, ако ние не сме внимателни, ако ние не наблюдаваме света около себе си и не търсим къде да служим и какво да правим. Затова имам предвид, че сега света е много бърз. Нещата се случват много бързо. И ние трябва да сме бързи. Трябва да сме наблюдателни. Трябва да сме нащрек. За да не изпуснем ситуацията. Това е което исках да ви споделя. Има още много неща, но не искам да отделям от времето. Моите мисли понякога край няма. Но това е което исках да ви споделя. Че много пъти трябва, за да разберем какво иска да ни каже среща, трябва да се настроим слуха. И за да ни разберат какво искаме да кажем, ние трябва да се настроим речника, за да ни разберат върху среща. И също така да бъдем будни и трезви. Защото ситуацията в този свят, в момента, е животоспасяваща. Има хора, които са на ръба. И ние сме бърза помощ. Ние сме бързата помощ на Христос. Затова ни е призовал Христос. Благодаря ви сега, нека да, който се чувства добре с краката и който има свободата да се изправи, да хвали на Господа. Че възкръсна и победи.
Божия син да се поклони за всичко което понесе смъртта си, че възкръсна и победи. Твоята милост е тъй голяма, твоята любов ни освободи, твоята надежда изпълва сърца, ще живеем за винаги, за винаги с теб, за винаги. Спасител, над всяко име високо.
Thank you.
Бедните по дух, защото е
тяхно небесното царство. Блажени са вярващите, защото те ще наследят. Блажени кротките, защото те ще наследят земята. Блажени, които вълнуват и жалуват за правата, защото те ще се насилят. Блажени милостивите, защото на тях ще се покаже милост. Блажени чистите по сърце, защото те ще видят Бога. Блажени миротворците, защото те ще се наредят Божии синове. Блажени конените за правата, защото е вярно небесното царство. Блажени сте, когато ви хулят и ви гонят и говорят против вас лъжливо всякакво зло заради мене. Радвайте се, защото голяма е наградата ви на небесата, понеже така гониха пророците, които бяха преди вас. И отрежда дядо ми и пише, че злата ли се ръпи.
но е оставил най-голямото и най-скъпоценното богатство – вярата в Бога. И какво друго ми направи силно впечатление, и затова реших да ви прочета това стихотворение, което и мен ме изобличи. Защото пише, че с тази стихосбирка може да се насладите първо на изобличението и после вече казва за Божия слава. И така искам да ви прочета последното стихотворение «Телевизори, телевизори». Телевизори, телевизори, за теб купнея аз всеки час. Вечер с тебе лягам, сутрин с тебе ставам. Ти си Господ мой, в кавичка, нали, даряваш ми със светския покой. Пълниш ми главата с мръснотия, от която аз сам не мога да си измия. Бялата си дрега аз с тебе цапам всеки ден. Някога Исус кръвта си ме изми, но телевизор не ми подеде. Исус ми е глас и тих, а на телевизора ти скрив. Всеки Божий глас той в мен удушава и душата ми със всеки изминал ден, той уморява. Бог не търси от тогава, откакто телевизор имам аз. Ти телевизор и душата ми плени, сърцето ми към Бог закорави. Нито искам вече Библия да чета, нито искам да се мая за сега. На мен ми стига телевизора мой, който ми задоволява със светския покой кавичка. С нетърпение чакам всеки съпунен сериал и от Бога се отдалечавам всеки час. Знам, че телевизора ме храни с храна, от която аз духовно ще умра. Чувам как Исус понякога на сърцето ми чука, но за сега от Него нямам нужда и затова за Исус хич не ми е пука. Е, казах вече, ще го търся някой ден, кога ме затрупат болести и проблеми. Ще го търся аз тогава. Дано тогава той от мен не се отдалечи и моето сърце още повече да запорави. Тогава ще викам с цял глас, но няма да не чуе моя спас. Ще се обърне към мен тогава и ще каже, нямам време аз за тебе. Ти на мен сърце си не дари, а даде място ти на телевизор да те плени. Време за мен и ти не отдели, а на телевизора сърце си подари. Защо ме търсиш ти сега? Време за теб сега аз не мога да отделя. Имам си верни чада, за които време е с тях да деля. Време те за мен намират и на кръст за мен умират. Те не губят ценно време и пред телевизора от тях никой не дреме. Молят се и Библията четат всеки ден и не се отдалечават те от мен. Близо са до кръста мой и аз ви дарявам с мир покой. Тайната са те разбрали и от телевизора са се отказали. Не си налимат главата със светска помия, която аз без тяхно съгласие не мога да измия. За такива чеда имам време аз. Аз съм в техния спас. Не купи ценно време, скъпа душо. Ти сега, че ще плачеш горчиво през вечността, стресни се, събуди се и от телевизора освободи се. Намери време за Христа, при Него ти ела, да не съжаляваш през вечността, че не си намерила Христа. Много ви благодаря. Само да разбрах, как се казва твоето си. Славейка Станчева Георгиева, мисля, че каза в началото. Чуваме с вяра, че това е словото, което Бог иска да говори днес на сърцата ни. Да
да настроим ушите си, да настроим сърцата си и да чуем това, което Бог иска да ни каже чрез него. Това се намира в първото послание на апостол Петър, 2 глава, от 1 до 10 стих. И тъй като отхвърляте всяка злоба, всяка лукавщина, лицемерие, завист и всяко удуване, пожелавайте като новородени младенци чисто духовно мляко, за да пораснете чрез него към спасение, ако сте опитали, че Господ е благ. При когото идвайки, като при жив камък, от човеците отхвърлен, а пред Бога избран скъпоценен, а вие като живи камъни се съграждате в духовен дом, за да станете свято свещенство, да принасяте духовни жертви, благоприятни на Бога чрез Исуса Христа. Защото е писано в Писанието: ето полагам в Сион крайъгълен камък, отбран скъпоценен, и който вярва в него, не ще се посрами. За вас, именно които вярвате, е скъпоценността му, а за тези, които не вярват, камъкът, който отхвърлиха зидарите, той стана глава на ъгъла, и камъкът, който да се спъват, и канара, в която да се съблазняват. Защото се спъват в Словото и са непокорни, за което бяха определени. Вие обаче сте избран род, царско свещенство, свят народ, люде, които Бог придоби, за да възвестявате превъзходността на този, който ви призова от тъмнината в своята чудесна светлина. Вие, които някога не бяхте род, народ, а сега сте Божий народ. Не бяхте придобили милост, а сега сте придобили. Амин. Нека се молим. Святи и Всемогъщи Боже, Дарителю на живота, Създателю на всичко видимо и невидимо, ето Твоето Слово ни призовава да бъдем тук на това място, не само като слушатели на Твоето Слово, но като свещено служители, за да освояваме това Слово и да можем да бъдем способни да го предадем на други, за да можем да прославяме името Ти, да принасяме жертви на хвала и благодарност, защото си ни освободил от задължението от други жертви, поради жертвата на Господ Исус Христос, нашия Първосвещеник, Спасител и Господ. Ето, благодарим Ти и Те молим да не дадеш този дух на сериозност, на отговорност, на страхопочитание пред Твоето име и пред Твоето Слово. Молим Те, използвай нашата немощ, за да се прославиш. Помогни ни наистина, тук, които сме толкова различни, да се приемаме един друг и да гледаме към Тебе, и като гледаме към Тебе да бъдем едно, защото това е Твоята воля. Да бъдем едно с Тебе, както Ти си едно с Отца. Господи, и тази сутрин няма да пропусна да представим пред Тебе тези от нас, които са в немощ и болест. Много пъти сме ги изказвали по име, Ти ги знаеш, и ние вярваме в Твоята мощ и Те молим да ги изцелиш. Молим Те също така за духовно изцеление на всеки, който е в колебание, в съмнение, в безпътица или поставя под въпрос смисъла на живота си. Молим Те за децата в тази църква,
Сега те молим да ги благословиш, когато отидат своите занимания в неделното училище. Нека те да открият в тебе най-добрият приятел и Господ. И затова благослови техните учители. Молим те за младите в тази църква. Молим те за младите семейства. Ти знаеш на какви напрежения и удари от Сатана са подложени, за да бъдат разрушени тези семейства. Молим те, пази, укрепвай там, където има срив, моля те да възстановиш тези семейства за твоя слава. Молим те, Господи, за нашия народ, за това той да бъде просветлен от местата, където се проповядва Твоето Слово. Привлечи този народ към местата, които се проповядва Твоето Слово. Молим Те да благословиш ръководството на тази страна. И тъй като президента го представлява, ние се молим на първо място за президента Росен Плевнелиев. Молим Те за мир по света. Молим Те за гонените заради вярата си, за тези, които са преследвани, унижавани, убивани заради името Ти. Молим Те, пази и се прославяй и в тези места. Молим Те с думите, които ни научи да казваме. Отче наш, който си на небесата, да се свети името Твое, да дойде царството Твое, да бъде волята Твоя, както на небето, така и на земята. Хляба нашата същи, дай нам днес и прости дълговете наши, както и ние прощаваме на нашите същи. И ни въвежда в изкушение, но избави нас от покаве, защото е Твое царството и силата и славата во веки. Амин. Скъпи брати и сестри, преди две седмици разсъждавахме за това дали познаваме собствената си цена. Цената си на вярващи. Дали познаваме собствената си цена като изкупени с скъпоценната кръв на Господ Исус. Това направихме въз основа на въпросите, поставени от Божието Слово чрез първата глава на първото послание на апостол Петър. Тази сутрин продължаваме нашите разсъждения за причината, за ценността, която ни прави толкова ценни. Апостолът нарича скъпоценност. Нарича я жив камък от Бога избран и скъпоцен. Става ясно, че тази способност да оценяваме правилно най-важните неща в живота, ние придобиваме, ако сме опитали, че Господ е благ. Какво означава, че Господ е благ? Апостолът ни казва: пожелавайте като новородени младенци чистото духовно мляко, за да пораснете чрез него към спасение. Ако сте опитали, че Господ е благ, при когото идвате като при жив камък, отхвърлен от човеците,
но от Бога избран и скъпоцен. И тук бих искал да ви насоча, да насоча вниманието ви към няколко неща. Евангелието посочва тясната зависимост между този опит, че Господ е благ, и някои важни промени, които настъпват в живота ни от това. Най-напред у нас започва да се развива една нова форма на живот. Живот на новородени младенци. Раждаме се от духа като новородени младенци. С познание на Бога. В духа ни се извърши една промяна, която се нарича новорождение. Или раждане от Бога. И както бебетата разпознават майка си, така и ние започваме да опознаваме в интимна близост нашия Небесен Отец. Осъзнаваме дълбоката си зависимост от Неговата милост и благост. Изпитваме дълбоко кнеж от Неговото присъствие и страдаме, ако сме лишени от това присъствие. На второ място, всяко биологически родено дете има неотменима потребност от майчина грижа и плаче, когато тя не му се дава на време. Да, за съжаление, някои бебета са принудени да се захранват с заместители на майчината мляко. Но знаем, че това ги прави по-уязвими на зараза, на инфекции и заболявания. А новороденият човек има неотменима потребност от чисто духовно мляко. И апостолът призовава вярващите да пожелават преди всичко такова мляко. А Божията благост се проявява в това, че ние имаме достъп до Него, че то ни е дадено да получаваме чисто духовно мляко, Неговото Слово. Има някои вярващи, които се увличат в прекомерно четене на странична духовна литература. Дори тя да е с добро качество, основано на Слово, има една опасност за тях да загубят своето духовно здраве. И здрава основа, ако това четене измества редовното слушане, четене на чистото Божество. А сега с развитието на мултимедийните възможности за сърфиране в какви ли не християнски сайтове и предавания. Много вярващи са изложени на сериозна опасност от духовни инфекции и тежки духовни заболявания. Моля ви, приятели, не казвайте, че ви е по-добре да следите християнските програми, излегнали се в леглото или на дивана, с чаша кафе. Моля, не представяйте да изследвате сами Словото с молитва и ви препоръчам това да става на твърд стол, на кола маса. Евентуално с молив или с хартия за цивилите грешки. Разбира се, като казвам сами, това означава да отделяме определено време за така нареченото тихо време, което даваме възможност на Бога да ни говори лично нашата тайна стаичина. Едно такова тихо време в четене на Словото и в молитва, ние ставаме много по-способни след това да споделяме това чисто духовно мляко в семейството си, в библейски групи, и сме много по-подготвени да участваме в общите богослужения на църквата и там като отидем по-лесно да възприемем това, което се чете и което си говори. А възприемането на Божието Слово в богослуженията има определено допълнително въздействие. Дори ако проповедниците, които слушате по разни сайтове, да са по-далече по-еродирани от пастирите на вашата църква, или са много по-убедителни в красноречието си, слушането и ответното четене на Словото, събранието на светиите, с
се благославя по особен начин от Светия Дух. Благодаря на брат Ниязи за това, което сподели и че беше откровен. И ни каза, че и той дошъл тук и смятал, че нещо не е както трябва, не се проповядва Божието Слово. Не знам, може би и други мислят по този начин, но можем да я говорим, можем да обсъдим, можем да мислим как нещата да се подобряват, ако е така. Но при всички случаи, в нашата църква ние отделяме време на три момента на богослужението. И вие го забелязвате. Призив, ответен прочит и основен прочит, с които всички участваме в поднасянето и усвояването на чисто духовно мляко. Дори само в тези моменти да внимаваме и да слушаме с необходимата сериозност, ние ще си получим необходимата доза чисто духовно мляко. Когато едно дете се роди, естествено очакване на неговите родители е то да расте. Бог ни е родил с вяра към него, за да бъдем спасени от слушане на Словото и чрез действието на Светия Дух. И той очаква от нас определен растеж. Чрез Словото получаваме наставление за успешно духовно израстване, а Светия Дух ни помага да усвоим Христовата благодат за тази цел. Когато се обърнем с поглед назад в живота си, няма как да не установим Неговата грижа за нашия духовен растеж. Тази загриженост има за цел да станем благи. Да придобием благост, както Той е благ. Ако сме изпитали, че Господ е благ. Този път на духовен растеж е понякога бавен и труден. Понякога минава през големи изпитания. Сигурен съм, че всеки от вас, които имате известен житейски опит, знаете това и знаете, че дори в тези изпитания, точно тогава усещате като че ли по-силно близостта на Господа. Да, изпитанията са временна болка, но в тях ние също така израстваме духовно, защото се вкопчваме. Вчера в предаването Вяра и общество на Коран Бабой беше поканен и пастир Христо Количев. И между другото, той говори за тези изпити на Божията благост. И за тези изпити на нашата верност. И каза, че нашата верност не може да се измерва в проценти. 60%, 50%, 70%. Ние сме или неверни, или верни до край, до смърт. Наистина има такъв призив в книгата Откровение. Бъди верен до смърт и аз ще ти дам венеца на живота. Днес като че ли подобни призиви така стържат доста остро и неблагозвучно произнежените мембрани на нашите уши или може би на ушите на по-малкото поколение. Но нека не забравяме, че на подобни изпити днес са подложени хиляди християни в страни като Иран, Пакистан, Индия, Кения, Мали и разбира се в новата Ислямска република на територията на Сирия и Ирак. Благата воля на нашия Небесен Отец е да израснем и всички да достигнем в единство на вярата и на познаването на Божия Син в пълнолетно мъжество, в мярката на ръста на Христовата пълнота, както ни казва Пък.
Петър оприличава този път на израстване като поход на търсачи на забравено съкровище. Знаете, има романи и филми за тази златна треска, която някога е възникнала в Северна Америка, търсачите на злато в Аляска. И апостол Петър ни сравнява, ни уподобява нещо такова в поход на търсене на едно съкровище. Ние вярващите търсим и на нас се полага да открием скъпоценния камък, пренебрегнат от мнозинството. За разлика от всички диаманти, рубини, сапфири, които мнозинството предпочита да притежава, на нас е подарен несравним по своята ценност – жив камък. За разлика от всички други блестящи, но мъртви скъпоценни камъни, този е жив камък. Да, ценността, която ни прави и нас толкова ценни, е наследството и притежанието, което апостол Петър нарича жив камък от Бога, избран и скъпоцен. Той стои в центъра на вниманието в тази част на посланието и би трябвало да стои в центъра на вниманието и на нас в целия живот. От това се определя и нашата вечна съдба като взаимоотношение с този камък, защото той е жив камък. Този камък стои в центъра на историята на човечеството, която история има смисъл за Бога. Главно заради Божия народ, избрания Божия народ, църквата, която расте и прониква между всички народи. Няма съмнение. В образа на скъпоценният камък откриваме Господ Исус Христос. Това не е само сполучлива метафора на Петър. В Стария Завет има три текста, цитирани от него, които му поднасят такива метафори, в този случай доказват неразривната връзка между двата завета, между Стария и Новия Завет. Тези старозаветни текстове съдържат безспорно пророчества за идващият Месия. В Исаия 28 глава, 16 стих, камък избран с процент краягът. В Псалом 118, камъка, който отхвърлиха зидарите, стана глава на ъгъла. И в Исаия 8 глава, камък, който да се спъват и канара, поради която да се оскърбяват. Това, което Петър добавя, е, че този камък е жив. И съответно цялата картина добива своята новозаветна динамика. Разбира се, че с това апостол Петър ни напомня, че Христос умря за нас. Бе мъртъв и погребан, но оживя и отвали камъка на гроба, с който беше затиснат. И това за нашето спасение. Същевременно с това Петър ни предупреждава, че пълната истина за Христос няма да бъде приета от мнозинството на хората. Вярващите, поне за дълъг период от историята на човечеството, ще бъдем малцинство. Същевременно винаги ще има хора, духовни водачи и цели религиозни течения, подмамвани от Сатана, които ще се опитват да отнемат част от славата на Христос, да го снижат до нивото на други духовни учители. Много добър духовен учител, ама много хубави неща е казал, ама той е като другите. Но Божия премъдър план преди създанието на света, той е избран и никой друг да бъде спасител на тези, които вярват в Него. И който вярва в Него, няма да се посрами.
Петър установява с благоговение пред Възкресния Христос, че Той е предсказания, пренебрегнат камък, според старозаветните пророци, който стана най-същественият елемент за разкръщане в пълнота на човешкия живот. Защото волята на Отца е това, неговите избраните да имат живот и то изобилен живот. Крайъгълният камък добива своята стойност напълно, когато стане основа за съграждането на един дом, на една сграда, на един храм. И някои преводачи откриват, че тук израза в новозаветния текст е поставен в заповедна форма. Като идвате като прешив камък и вие като живи камъни, съграждайте се духовен дом. С това разбираме още по-ясно целта на Божията благост. И може да отговорим на въпроса, защо Господ е благ към нас? Божията благост не се изчерпва само с Неговата грижа за нашия духовен растеж. Той има много по-далечен, по-величествен план, който иска да осъществи с нас. И вие, като живи камъни, се съграждате духовен дом, за да стане свято свещенство, да принасяте духовни жертви, благоприятни на Бога, чрез Исус Христос. Господ Исус предава своя живот на хора, избрани заедно с Него да се градят нов тип храм. Той ни кани да участваме с Него в съграждането на духовен дом, църква. Той основа е единствен посредник, без когото приносите на вярващите ще бъдат приети от Бога. И тук пак има някои нюанси в превода. Обикновено, когато четем тези текстове, разбираме, че става въпрос за кръгълен камък в основата на една сграда, но някои изследователи казват, че би могло да разбираме, че когато се казва за, се говори за този камък, също става въпрос за ключов камък на арка. Онзи камък, който свърза високо една конструкция. Една триумфална арка. Както и да превеждаме и да тълкуваме този израз, ние осъздаваме каква и с каква привилегия сме облагодетелствани като избран род. Да бъдем Негови служители, от нов порядък, Негово царско свещенство. Какво се състои служението ни като свещеници на скъпоценния камък? За да бъде прието служението на свещениците в Стария Завет, на тях е заповядано да се осветят по специален церемониален начин. На нас като царско свещенство се заповяда да пристъпваме към своето служение с характер, който отразява Божията благост и Божията святост. Още в самото начало на втората глава апостолът ни напомня, че имаме задължение преди да пристъпим към нашето служение като свещеници на Господа, да отхвърлим всяка злоба, всяко лукавство, лицемерие, завист и всяко подумване. И тук мисля, че трябва да поработим. Да поработим първо върху себе си. Отговаряме ли на очакванията на нашия Бог да бъдем святи от тези указания? Да се осветим, като отхвърлим някои доста характерни за нашите общности грехове, които обикновено считам само за слабост. Все си мисля, че между нас няма прояви на злоба и на лукавство, всеотряване или знаме. Но за останалите три лицемерие, завист, подумване, не съм сигурен. Особено, когато става въпрос за подумване.
Основната длъжност на свещениците според закона на Стария Завет е била да принасят жертви пред Бога, жертви за грях, жертви за умилостивение, приноси и всеизгаряне. Но знаем, че с приноса на всегашната жертва на Исус Христос на кръста, всички други жертвоприношения и курбани, свързани с кръв и храна, загубват смисъла си и са вече противни на Бога. И вчера си говорихме с сестралка, как да действаме, когато ни поканят да участваме в курбан на задушница. И си говорихме, може би в духа на това, което брат Ниази ни каза също, нека да не бъдем фарисеи, нека да не обръщаме гръб, но да използваме всеки момент, за да благовестваме жертвата на Господ Исус Христос, че Той отмени всички курбани, защото Той е, когото трябва да прославим и на когото да се покланяме. Вие обаче сте избран род, царско свещенство, свят народ, народ, който Бог придоби, за да възвестява превъзходствата на този, който ви призова от тъмнината в своята чудесна светлина. Има много начини, по които можем да изразим нашата благодарност към Бога и да го прославим. И представям един пример. Пак във вчерашното предаване Вярно общество, Горан Бългой беше поканил един младеж на име Крис. Той е ученик в художествената гимназия. И е създал наскоро клип, разпространен по интернет с заглавие Благодарност. Горан Бългой го попита, ма чакай ти, как така, как стигна до тези неща? И той каза, аз съм християнин, аз съм протестант. Самият водещ обяви, че клипа е един от най-посещаваните в интернет пространство. И това е много насърчителен факт. На фона на огромните медийни потоци, на поквара и всяване на страх, според това, което чудни от стихотворението на Кръстарен Светанец, Генка, които се сипват и малките остатъци от духовност у нашия народ. Клипът е направен, този клип на Крис, с много пестеливи изразни средства, много деликатни внушения за това, че вместо да се оплакваме постоянно, трябва да откриваме постоянно нещата, за които трябва да благодарим на Бога. И това особено се така, постепенно го въвежда, но към края на своя клип. И завършва с мисълта, помисли, ако утре се събудиш само с това, за което си благодарил днес на Бога, какво ще бъде твоето утре? Тоест, ако ние сме благодарни, ако ние утре трябва да живеем с нещата, които сме, за които сме благодарили днес, дали ще можем да преживеем? Казвам си, ето това е един млад свещеник на скъпоценника, който по свой начин възвестява превъзходството на този, който ни призова към своята чудесна светлина. Скъпи приятели, можем ли да свидетелстваме, че Господ е благ? Познаваме ли Господ Исус като най-голямата ценност на нашия живот? Виждаме ли белезите на основна духовна промяна като новородени младенци в себе си или ако щете като новородени старци? Познаваме ли Бога? Имаме ли тясна лична връзка с Бога? Храним ли се редовно с чистото духовно мляко, което е Божието Слово? Когато сме сами, когато сме в семейството си, когато сме събрани на вярващи.
Можем ли да установим, че Бог се грижи за нашата духов, за нашия духовен растеж и да му благодарим за това? Осъзнаваме ли себе си като избран род, част от Божия народ, да бъдем Негови служители от нов вид, от нов порядък, Негово царско свещенство? И участваме ли с някакво служение в съграждането на църквата? Това са някои от въпросите, които възникват, когато разглеждаме тази част от Божието Слово. Нека не пропуснем в живота си тази привилегия да бъдем свещеници на скъпоценния камък, който е Господ Исус Христос. Амин! Господи, наистина ти благодарим за тази привилегия. Да бъдем Твои съслужители, братя, по наследство и по благодат, чрез вяра в Тебе и Твое царско свещенство. Молим Те да ни помагаш и Твоя Дух да изработи в нас това съзнание на достоинство и на благодат, с което да вървим през този живот. Заради името Ти. Амин. Църквата работи. Да, вие. Да, добре, значи, библиотеката ще
след богослужението. Кафе книжарницата също с отговорник Руми Иванова. Тя също ще бъде отворена. Където може да намерите нови книги и разбира се да си изпиете топла напитка или хладка напитка. Има няколко извънредни съобщения. На 21 март, т.е. следващия понеделник, ще се състои заседание на Духовния съвет. А на 28, т.е. на 26 март, на 26 март, събота, ще се състои бригада за подготовка на терена, ако мога така да кажа, на църквата за посрещане на светлите празници на Възкресение. Правим го доста по-запред, защото има други събития, които след това следват едно след друго. Всяка събота, едно от тях е, че втори и трета група на неделното училище ще проведат детски уикенд в град Велинград от 15 април до 17 април. Родителите на децата, които ще участват, които искат да участват децата им, трябва да попълнят декларация до следващата неделя, до 13 март. И за повече информация се обърнете към ръководителките на неделното училище, на първо място в оценка на края. Знаете, има и неделно учител. И сега, нека да намерим песен. Самото основание на църквата е той, която в сборниците си мангелски песни е под номер 586. В това време ще съберат и даренията за Божието дело на това място. Средствата, които сме събрали, да дадеш мъдрост на ръководството
за тяхното разпределение, Господи, за да могат тези средства да се използват там, където има нужда за разрастване на Твоето царство, Господи. Благодарим Ти за всичко, което успяхме да чуем. Благодарим Ти за песните, за молитвите. Благодарим Ти за всичко, което Ти направи за нас и чрез нас през този ден, Господи. Амин. Пуснахме само две съобщения. Те са, че има извънредни молитвени групи всеки петък от 19 часа и всяка събота от 16 часа. И сега благодата на Господ Исус Христос, любовта на Бог Отец, общението, ръководството и силата на Светия Дух да бъде и пребъде всички нас, домовете ни, чадата ни, църквата ни и Христовата църква по целия свят. Амин. Амин.